И здравейте, пичовете, тук пасна на Беста. Окей, сега ще снимам един хакер. Ето го хака. Хозули Нодос Крос. Окей. Снимам. И да, мътнаха ма. Ще намъсъкам. Първият трик от новото ми шоу. Страхотно. Какво правиш? Да, тук може да снимам някакъв хакер. Някакви не знам. И ми да мътнал ме. Повече те харесвам като птица. Ето е хака, ето го, вижте как се пишем. Форс хака. Ето това админът, дето ме мътнал. Ничего го съм, просто мътна и сега няма да снимам хака. Показвам на мът. Стаме на един приятел. Ало? Кажи на админа да ме мът, не снимах готово. Снимах го, кажи на админа да ме мът. Някакъв тук ме такива. Снимах го. И да, кръста бавни от Зона Форс. Снимане, го виж, хакер. Кажи му да ме мът, бе. Кажи на админа да ме мътни. Кажи на админа да ме мътни, бе. И ти ли си мътнат? Ти мът ли си, бе? Ми добре, кажи на админа да ме мътнат. Окей. Зона Форс. Сниман. Чистит и бам. Те ще въобще в розово. Поздравление. Видя ли? Казах ти, че си готова. Всичко е наред. Добре, Роза, трябва да кажеш заклинателя. Да, добре, но... Не знам какво да правя. Джастин, помогни ми, кое да използвам? Защо да ти помагам? Защото си ми брат. Съжалявам, че ти не... Аз съм ти брат. Не, Джастин. И моля те, не може да... Да, сега ще играя много с хакера. Аз се моля... И бе това да отнемам скил арта. И се подигравам, но ти ме обичаш, въпреки всичко. Сега си забразвам, защото тя би имал повече демидж. Фикс. И да, видяхте хакера. Ето. Никога не бих останал. Да, той е в момент безлик. Не знам коя си,